Така, изгледахме репортажа заедно с гостите в студиото. Няколко въпроса. Първо, има ли основание нашата колежка Ева Костова да нарича този кабинет зловещ? Второ, имаме ли основание да го наричаме самозван този лекар? Трето, вие имате ли основание да го наречете свой колега? Сега да почна аз, може би. Да. Сега вижте, според мен този именно случай е, така се каже, един краен случай. Тази, ще ползвам една свободна дума, цигания. Просто това абсолютно не е така, нали, стандарта на българската стоматология, на нашето заболечение. Категорично, но е факт, съществува. Заведохме пациент там и той беше прегледан. Фактически това не е зъболекарски кабинет и това не е извършване на зъболекарска практика в здравно заведение. Това е неговата защитна версия. Той казва, аз не работя. Това, което видяхме, работа ли е прегледа, стоматологична помощ ли е? Той извършва... Той казва, аз не работя. Вижте, ние сме много регулирана професия. В името именно на пациентите, държавата, нашето изкуство, така да се каже, медицинско, лекарско, го е регулирала жестоко. Имаме 4 специални закона. Освен това спазваме всички закони в България, включително закона за ядрената енергия, закона за отпадъците. Имаме около 12 стандарта. Единият стандарт от тях е много тежък, той е за превенция и контрол на вътреболничната инфекция. Всичко това нещо нас ни вкарва в една рамка, една много сериозна рамка, в която Българският зъболекарски съюз е част от тази игра, част от тази регулация. И когато нашите членове членуват в нашата организация, това е задължително, не за да, така да се каже, да се познават и да се радват на живота, а именно за да може те да спазват всички тези условия, да се развиват и съответно да могат да носят отговорност за професионалната етика. За това членуват. Много важно е, че те трябва да членуват. Той обаче не членува, нали така? Той е със спрени права. Той е изключен. Той е постъпил при нас 2002 година, регистриран официално, предава е съответните необходими според закона документи. Така. 2011 година, в смисъл не, че не е членувал, не си е заплатил членския внос, което според нашите устави се наказва с глоба в двоен размер спрямо членския внос. 2012 година последно е дошъл, заплатил е глобата, членския внос за 2011 с глобата, плюс членския внос на 2012 и той е изчезнал. При нас той се води с някаква регистрация Христо Ботев, която очевидно не е тази, на която сте го посетили. Адресът е друг. Другото, което е той, ако се е пререгистрирал, както го каза доктор Гачев по законите, според закона за лечебни заведения, той трябва да се регистрира в районен център по здравеопазване. Сега да кажем от РЗИ какво ни казаха? От районната здравна инспекция. Регистрация на такъв кабинет при тях няма. Кажете, възможно ли е този кабинет да е регистриран, легитимен, как да кажа, всичко да е окей, без те да знаят? Не, там е регистрация. Това е регистрация. Реда на регистрацията е първо регистрация при нас, после в РЗИ. Това е. Малко в детайлите обаче. Реагирахте на така наречения сух стерилизатор. Не помня кой от вас каза, че от вторични суровини е купено, едва ли не това. Какво означава един стоматолог да работи без така наречения автоклав? Няма добра гаранция за стерилността на инструментите. Възможно ли е един зъболекар да стерилизира инструментите си понякога и на друго място, както доктор Джамал казва, че прави? Това е допустимо, но той трябва да има договор с този, който извършва външното автоклавиране. Това може да бъде някой колега. Болница, поликлиника, бивша. Но въпросното място за външно автоклавиране, това го има в стандарта борба за болнични инфекции, като позиция. Този, който автоклавира, той трябва да има този автоклав, който да отговаря на европейски изисквания. Това са европейски стандарти. Трябва да има договор между тях двамата. Отговорност за автоклавирането носи този, който ги автоклавира, т.е. външното автоклавиране. А отговорност за това да се дезинфектират и носят за автоклавиране тези инструменти и да се спазват в срок, тъй като срока на автоклавирането не е вече, разбира се. Така. Е на този, който работи. И те са опаковани. Те трябва да бъдат опаковани в индивидуална опаковка, стерилна, която трябва да е маркирана дата на автоклавирането, качество на автоклавирането. Лошото е, това са правила, които тук
Виждате ли някой от всичките? Избрахте много закони, нормативна база, нещо спазено виждате ли в Работи този без случай? работно облекло, без ръкавици. Ма това е едно общо помещение, не знам дали разбрах. Там има негов личен багаж, там стоят негови приятели, там са пациентите. Какво да ви кажа? Нямам думи. Добре, кажете и да включим господин Талшанов. Искам да ви кажа само нещо такова, че това фактически не е заболекарски кабинет на ужасите. Това изобщо не е заболекарски кабинет. Това изобщо не е нищо. Това е някаква вид престъпност, защото той извършва една дейност, която в никакъв случай не е легитимна. Разбирате ли ме добре? Така че просто аз мятам, че тук всички институции трябва да се намесят и да се стигне до наказателния кодекс, който също третира тази Кой трябва да реагира сега и на каква санкция подлежи доктор Джамал? Районната здравна инспекция на първо място, след като ние сме го вече изключили явно, защото има основания за това. Второ, трябва да реагира агенция за медицински одит, която е, така се каже, нашият на Министерството на здравеопазването най-сериозният контролен орган. И след това, може би, трябва да се стигне и до прокуратурата, защото той, като извършва тази дейност, нарушава един много сериозен член, да не го казвам 243 ли беше 324 от наказателния кодекс, и той подлежи дори на затвор за тази дейност. Защото ако някой си позволява да прави нещо такова, той фактически на практика е престъпник. Много беше важно в този смисъл да предупредим всички хора, особено тези, които живеят на територията на столицата, да не се изкушават да ходят в този кабинет, въпреки че, доколкото разбирам, цените са по-ниски. Ето това за двата импланта 800 лева. Каква цена е, между другото? Това е смешна цена. Не е реална цена. Това е цена на дюбел от суприколаж. За съжаление, това означава, че изкушението да отидеш в този кабинет е голямо при такава цена. Точно това исках да предупредя хората и да ги помоля, когато не са съвсем сигурни в даден кабинет, не говоря за конкретния случай, за съжаление трябва да призная, че такива има. Не един. Има. Нелегитимни. Нелегитимни. Сигурно и такива, разберете. Колко са в София такива? Вижте сега, в София сме 2700 заболекари. Легално, съществуващи, работещи по законите на тази страна. Има не по-малко от 50-100. Такива. Нелегални? Да. Само в София? Не са такива. Нелегални, говорим нерегистрирани. Нерегистрирани. Което значи нелегални, нали? Което бих призовал, да, това са нелегални. Аналогично нелегални. Затова бих просто посъветвал пациентите. Когато имат някакви съмнения, че, примерно в дадения случай, вие цитирате цената, тук нещо е много ефтино. Да си запишете един телефон. 988-25-25. Това е офиса на Столична колегия. Да звъннат на този телефон и да кажете: прощавайте, аз съм пациент, тук виждам един заболекар, Иван Иванов, Петър Петров, който и да било. Бихте ли ми казали, той легитимен ли е или не? Добре, да включим нашите сега... сътруднички винаги ще се... 988-25-25. Господин Талшанов, често ли стигат до вас от страна на пациенти сигнали за такъв тип нарушения? За такъв тип нарушения не стигат. По-скоро стигат за други нарушения. Но за разлика от другата част на лекарското съсловие, при заболекарите жалбите са много по-малко. Заболекарската професия е саморегулираща, както и адвокатската. Тя не е случайно е така, защото по този начин организацията може да осъществява някаква контролна функция. Но аз не знам дали Столична колегия няма сайт, в който пациентите могат да влезат и да видят на адрес Хикс има ли такъв лекар, който да има всички реквизити на такъв. Аз дори щях да направя, ако правя такъв репортаж, да извърши някаква манипулация, да предизвикам този човек. Дали пломба, дали нещо друго. Моля ви, беше достатъчен риск, че за да няма оправдание, аз тук идвам, консултирам някакъв. Разбирате ли? Ама това, че той не е сложил пломба или не е извадил зъб или не е поставил имплант, не означава, че той не работи, нали? Преглед е медицинска дейност, която се наказва, ако не се изпълни по всички правила. Рисковано беше, господин Талшанов, за това не го направи. Абсолютно. При това този преглед, който не може да бъде преглед, може да се зарази пациента с какво ли не. И това не е така хипотетична заплаха, то си е абсолютно реална.
Все едно сте влезели в магазин за овче месо там на пазара Георги Кирков и там да ви прегледат зъбите. Аз съм гледал такива филми, между другото, за арабските държави, където правят по този начин прегледи на улицата, без стерилизация, с клещи и въобще е ужас. Нали ние имаме високо качество на медицинското обслужване, добри лекари, нали? Не трябва да се сравняваме с... Дори има парадокс, че сега сигурно ще се окаже, че понеже той не е регистриран, те не могат да го санкционират. Това са такова подозрение. Ще се окаже ли така? Без прокуратура няма да се размине, ако искате нещо да стане. Това имам предвид. РЗИ не може нищо да го санкционира. Защото който не е регистриран, той не може да бъде... Той не е заболел. Той не съществува. Реално. Същата история, между другото, е с лекарите на морето. Това е абсурд. Извинявам се. Да. Те не са регистрирани, касата не ги проверява и си правят каквото си искат. Взимат цени, двойни, тройни, петорни. И с чужденците е ужас. И тогава какво да кажем сега на толкова много български туристи, които са в момента по морето? Преди 5 години искаше да се направи на всеки, що е лекар и извършва дейност, да има регистр. И от тук нататък да не може да се правят тези неща. Ама аз съм в Съюза, плащан си внос, регулиран съм, не са. Всичко да бъде санкционирано. Не, те са регистрирани, обаче като лечебна практика, като здравно заведение, ако не са регистрирани, не може да бъдат следени, освен прокуратурата, ако ги... За извършване на престъпления. Добре, разбрах ви. Благодаря ви за участието. Господин Теушанов, ще го помоля да остане, защото имаме и следващ случай много трагичен, за съжаление. Иначе какво да кажем? Отваряйте си очите, проверявайте стоматолозите, при които ходите. Да, 988-25-25 на случайни такива, телефона. Има си реномирани клиники или където си има надписи, реквизити, въобще това е повече от съмнително.